Здравейте! Един много бърз клип, много кратка версия на рубриката 6-7, тъй като много почитатели и почитателки питат какво става. Искам просто да видите как изглеждат рибите, когато пристигат от далечния изток. Малайзия, Тайланд, Индонезия идват в този вид. И тук почва интересната част, ако си акварист по принцип. Ето как пътуват бетите. За всички, които не знаят, така пътуват 72 часа. Това конкретно е Дъмбо плакат мейл. Мъжките рибки. Този път ще имаме и то живи малвийски цихлиди, в случая мангано, хубав размер. Виждате, сега излиза. Ето къде е така отгоре. Геофагусчета. Геофагус Redhead Tapajos също живи. Този път ще ги предлагаме живи. Надявам се, виждате, в доста добра. Между другото, този износител изключително старателно ги пакетира. Естествено, това не застрахова да дигна някой плик и вътре да има само трупове. Това са женски гупи ендлер. Пак подчертавам, живи. Така, докато ви показвам, да поздравя моя приятел. Вече ми стана приятел, изключително верен последовател на нашите клипове, Мишо Пелетата. Верен фен на акваристиката. Постоянно, в неделя бяхме заедно, постоянно ми говореше за рубриката 6-7, явно обладан, но не е само той. Това е риба, със сигурност, обаче каква... Не, това са коботаи. Когато ги вадим от кашона, са стояли 72 часа на тъмно, много от тях нямат никакъв цвят. Съответно, някой път вадим и напълно умрели пратки. В случая, ето вижте какво голямо кули пристига. Казах, рубриката ще е кратка. Подготвил съм ви в един... такъв ендлер не сме имали. Веднага ви признавам, не съм и виждал. Green Laser. Ето, виждате ли? Green Laser. Мега турбо хипер ендлер. Само в Aqua Design. И в двата магазина. И срещу гара подуене, и срещу лесотехническия. Ето тук може да видите как като пристигнат при нас рибите, плуват и трупове вътре. И после ние трябва да ги докараме до състояние, при което да е окей при вас. Мидичките видяхте. Тук сега ето бети, как пристигат бетите. Ето вижте, то мътния плик. За съжаление бетата не е успяла да стигне до България, но иначе виждате в какво състояние хубаво бети. Тук отдолу като дигнеме, тук има нещо, не знам какво, пакетирано, това може би не трябваше да го снимаме. Скариди. Тия трябва да са сини, Blue Aura в момента изглеждат прозрачни. Отваряме, казах, бърз импровизиран клип. Вижте, африкански цихлиди и наистина хората, които се занимавали с внос, ще го оценят. Фантастично е пакетирано всичко. Африкански цихлиди, това, което пристига сега са Melanochromys mangano и Pseudotropheus elongatus. Така, няма да ви задържам повече. Сега ще се заемеме с рибите. След 2 дена идва още един внос. Другата седмица идва още един внос. Малко компактно, тук са 10 вида риби. Настаняваме, карантина и след една седмица ще са за продаване. Ако нещо сте си харесали, ако не сте си харесали, в следващия клип ще направя така, че да си харесате. Това е, ние се заемаме. Чао от мен. Бях ви казал чао, обаче не се сдържам и 15 секундна добавка към клипа. Даваме на оператора, значи като един цихлидар потомствен да покажа супер качество на африкански цихлиди и то конкретно в случая Pseudotropheus demasoni. Това, което по принцип се намира като демасони в България, много често са дребни риби, с криви черти, недобре захранени. Вижте сега какво пристига. Pseudotropheus demasoni, толкова са големи, че чак като елонгатуси. На много добър размер за демасони. Топ качество, демасони, мангано, обаче и за любителите на растителни аквариуми, охлювчета корона. Това исках като добавка, защото от превъзбудата на първото клипче не можах това да ви покажа. Почти сме готови разопаковането. Ето малко американски цихлиди, но за тях на място. Всичко изглежда в топ състояние. Сега и ние ще направим всичко, което можем, за да ги дойдат до вас в супер вид. Така че очакваме и в нашите магазини.